Здравейте отново и добре дошли във втората част от нашия проект, където ще ви покажа как да изпълнявате основни команди на Selenium в Chrome браузър. В този тест ще ви покажа как автоматично отваряме страница по наш избор в Chrome браузър и проверяваме дали отворената страница е тази, която сме очаквали. Добре, нека да започваме. Първо, трябва да именуваме класа и файла ни по един и същ начин. В случай ще ги кръстиме Navigation, понеже това смятаме да правим. Navigation. Така. Следващото нещо, което трябва да направим е да сменим името на тест кейса. В случай ще имаме само един тест тук, затова можем да си позволим да го кръстим както искаме. И ще го кръстя Verify Page is Open. Така, този search ще го изтрия, защото ще напишем друг след малко. Тук под него ще направим един метод, който се казва teardown, даже ето Visual Studio го подказва много приятно. Два пъти давам Tab и Enter. В него се пише общо взето края на програмата, когато искаме да приключи. Но ще дойдем и до този момент. Нека да се върнем сега в началото и да започнем да пишем същинския код. Добре, какво казваме тук? Тук казваме I WebDriver. С това нещо казваме, че искаме да използваме браузър в нашия тест. Какъв е браузъра? Все още не се знае. Ще го напишем ето тук. И какво пишеме? Driver, моля те, направи този браузър, който искам да използвам, да бъде Chrome. Как се изписва? Ето по този начин. Driver, ти вече си Chrome браузър. Това пише. Okay. И на следващия ред пишем следното. Driver, в случая браузър, моля те, навигирай, navigate, go to URL. Навигирай ме до зададения URL. И в тези скоби и кавички изписваме страницата, в която искаме да влезем. В случая тя е тест qualitylab.online. И това е. Нали? След това идваме в нашия тест кейс и пишеме следното. String expected title. Така ще проверим, че зададения title е този, който искаме да бъде. Добре, обаче ние откъде да вземем title? Ами много лесно. Влизаме в нашата страница. Даваме дясно копче Inspect. И title най-вероятно е най-отгоре в кода. Ето това по принцип е title. Къде може да бъде? Някъде ето тук горе. Ето title QA. Това е expected title. Значи, взимаме го, копираме го, връщаме се тук. Okay. И отдолу пишем следното. String actual title е равно на driver.title. Okay. И най-отдолу вече трябва да ги, ето го даже подсказва assert are equal expected title actual title. Какво направихме тук? Тук казваме следното. Нашия браузър ще отвори тази страница. Нали така? Тя ще вземе данните и ще прочете кой е тайтъла. Тук той не може да бъде променен. Той е само един. И ние, понеже го знаем кой е, ще трябва да проверим дали е QA. В случая тайтъла е QA, затова го задаваме като string и трябва да съвпадат двете. Където го изписваме тук. Assert our equal expected and actual title. Така. И вече в teardown пишем следното. Driver просто изключи. Driver quit. Ето го. Добре. И това е нашия тест. Това е края на нашия тест. Нека да го пробваме. Така.
мина. Пас. Обаче ние нищо не разбрахме, нищо не видяхме. Затова какво се прави още на нещо? Пишеме под асърта thread.sleep. Аз го създавам на 2000, за да може да имаме малко повече време да видим какво се случва. С това нещо просто забавяме самото изпълнение на програмата и така и на теста, така че може да видим какво всъщност се случва. Дали страницата, която отваря е тази, която очакваме, дали не отворила някаква друга страница, дали нещо някъде не сме объркали. И така, нека да проверим отново. Можем и от тук да направим теста. Добре. Отвори страницата, която искахме. Добре. Супер. Само, че сега някой може да каже, той тук можеш да пишеш каквото си искаш. Можеш да пишеш и абракадабра. Нали, обаче, нека да пробваме. Абракадабра. Пак пускаме теста. И фейлна. Защо фейлна? Защото expected was abracadabra. Значи ние му казваме, очакваме тайтъла да е абракадабра, пък той е бил QA. Добре. Значи връщаме се обратно и пишеме QA. Ето го. Пускаме го пак теста. И мина. Пас. Добре. Това е нашия тест. Надявам се, не беше много трудно да проследите логиката, да видите какво се случва и как се случва. Трябва да го напишете, може би няколко пъти, върнете се, спрете го видеото, пробвайте сами да го направите. После, ако някъде се затруднявате, пуснете си, пак го изгледайте един път, втори път. Иска практика. Това е истината. Добре, спираме за сега. Ще се видим в следващото видео, където ще ви покажа как да интерактвате с TextBox и TextFields. Благодаря и до след малко.